Аз съм на Firetail и за пореден път в моя канал качвам видео на Brawl Stars и ще играем с моя приятел TV117, но този път ще направим малко по-различно видео. Ние няма да сме заедно, а кой ще направи повече килове. И залагайте кой повече ще направи. Да, този, който загуби, трябва да изяде лимон. Точно в миналото ни видео бяхме показали как ядехме лимони. И сега ние, значи до някъде успяхме да ги изядем. Сега който загуби, трябва да си го да изяде. Готов ли си? На 3, 1, 2, 3. Започваме. Така, хора, готови сме. Значи, ако умрем, това се брои за минус точка от киловете, които сме направили. Да, минус 1 кил. Значи, ако нямаме 1 кил, просто минус 1 и... Просто трябва да изкараме 2, за да станат 1. Да. Не. Не. Сериозно? Не. А убира някой? Не. О, мага, той е на минус 1. Минус 1. Аз съм още жив. А сега имам една хапка да хапвам. Ужас. Не, ти не разбра ли какво е целта? Не. Букс. Идеята на това е, че който загуби, който има по-малко килове, той трябва да го изяде. Ти колко имаш? 0! И аз! Аз взехме сега всяки всички, които са слаби и да почнем да им сека главите. Yes! Имаме 1 кил! Хора, той е минус 2, аз имаме вече 1 кил! Ай, без да минуси, защото много трудно става. Добре. Без минусите. Просто, когато примерно общия ти брой, ще махнем 2 или колкото там си. Добре, няма да. Просто няма да ги. Да, няма. Ама то гадото... О, не! О, мага, втори кил за мене! Хора, втори кил! И първи за мен. Трети кил за мене! Трети! Да! Не. Хората могат да подвъртат, че убих току-що Спайк. Не! Тара ме убия, беше на малко гадост. Аз убих и Франк. Вече имам повече килове. Имам вече 4 кила. Какво? Кога 4 кила? Не убихме. Значи... Имам 3 кила. Аз имам също 3 кила. Ще победи. О, лад, някой има вече скина на Корделиус. На кой? На Корделиус, не го ли знаеш? Който с... Гъбата, Да. старейшината. Не е точно. Да ми го харесам. Пишете ли имате Корделиус. Според мен е много слаб герой. Не се служава. Yes! Четвърти кил за мен! Четвърти кил! О, yes! Бепчо! И за мен ще има четвърти кил. Ясно ли ти? Пети кил за мене! Направих 4 кила! Аз имам 5, не знам за теб. 6 кила. Значи аз имам 6 кила и 6 точно толкова имам. 7 кил! Аз имам 7! Моля ви хора, дайте ми сили. Не! Кой ме уби? Това не е истина. Моля ви, не искам да ям такива неща, защото първо вече ядох лимони и вече не искам да ям никога повече лимони. И аз. Умирай! Направих още 1 кил. Аз съм 7 кила, ти колко си? 5. Имаш доста на това. 2 кила. Сега правя 8 май. Доста жертви има тук. Не, имам доста жертви. Имам 8. Аз в момента мога да направя още няколко. Аз в момента мога... Окей, отивам за 90. Кил! Аз сега убивай! Направи! Не! Как е? 8 кила направих! 8 кила! Не! Да, 8 кила имам. Аз умрях, това не е истина! Опа, беше на толкова малко! Не. Това не може да е истина! Човек, убихаме! За не знам кой път, най-гъмното е, че имам само 8 кила, той е също и 8 кила. А сега отивам да правя... Абе, дръпни се, бе, Едгар. Не. Аз умрах! О, хора! Умлал си се. Ти колко кила имаш? 8. Хора, това е отвратително! Значи 8 кила и до там зацикахме нещо. Да, аз сега ще направя 20.
Да, Аз бе. залагам, че ще направя 20 хиляди, защото наистина в момента толкова много съм се надъхал. Ако имахме Хора, спайк, аз щяхме да... Буквално в момента щяхме да имаме и двамата по 30 кила. А пишете в коментарите дали искате да си вземе новия скин на Спайк, който е лайно. Не пишете кой е лайно. Ей. Ето го. Абе, ей. Той говори в момента. Абе, ей. Ама аз говорих, бе. А, Сигурно стига. не, аз умрях. Гадост. Хора, мисля до тук да приключим. Наравно сметках, че двамата трябва да ядем. Да, и двамата сега трябва да ядем неговите пици. Да. И чакайте само една секунда, защото сега ще убия Франк. Убивай. Не, чао. Чао.